Срещу поръчителна награда, как се чувстваш? Благодаря ти. Добре се чувствам. Пак казвам, това е една награда за труда, който полагаме преди всеки матч. Литекс премина доста тежка серия. Очакваш ли да излезе толкова успешно от нея? Очаквах и знаех, че ще играем силно срещу всички тези отбори, срещу които се справяхме. Бях сигурен поради факта, че се представяме много добре на тренировка. Тренираме така с голяма сериозност и от тук ни идваше и самочувствието. Спечели наградата заради добрата игра срещу ЦСКА. Как се чувстваш да вкараш гол на бившия си отбор? Чувствах се доста некомфортно на терена. Преди матча така се чувствах нервен. Знаех възможността на матча за нашия отбор. Исках да се представя на ниво. Няма как да се чувствам по друг начин, след като съм бил толкова време в ЦСКА. Каза, че апетитът идва с сядането. Какви са апетитите на Литекс в момента? Апетитите са да продължим така, да запазим добрата игра, която показваме, да запазим нивото на футбола, който така показваме и се надявам така да продължим. Победихте трите си основни съперници за първото място. Левски, Локомотив и Черноморец. Очакваш ли победи срещу Левски? Очаквам да играем силно. Няма как да знам в момента дали ще победим или някакъв друг резултат ще направим, но ако играем така, мисля, че ще направим добър резултат.